неделя 150. Сега в неделя 150 посрещаме Димитър Ганев. Той е политически анализатор, от социолог, знаете, от изследователския център Тренд. Добър ден, господин Ганев. Здравейте. Добре дошли. Здравейте на вас, на вашите слушатели. Ситуацията май започва да се поизяснява сега, след като президента фиксира срока утре за връчване на първия мандат. Поне започваме да се движим на някъде, нали така? Защото това безвремие... В много краткосрочен план се изяснява, да, но в дългосрочен не, за жалост. Не е ли? Ами това, че се връчва мандат, единствено започва една конституционна процедура, която нямаше как да бъде избегната, така или иначе. Но това дали ще се реализира някои от трите мандати, все още не може да дадем категоричен отговор. Ясно е, че общо взето мандата, който ще се връчи утре на ГЕРБ, няма да бъде реализиран. Вторият също така. И ако има някакъв шанс за правителство, аз смятам, че той е малък, но той се намира в третия мандат. Който евентуално може да отиде при Български възход, така ли? Това вече не съм склонен от сега да... Защото ако отиде в ДПС, трудно би могъл да бъде реализиран като трета политическа сила. Все пак, да, разбира се, избора на президента, но доколкото Радев каза, той ще го връчи в началото на януари. Или там първата в половина на януари месец. До този момент има все пак повече от един месец. Политическата ситуация може да се промени от тогава и съответно да се види някакъв хоризонт за евентуален кабинет, който не се вижда днес. И тогава Радев да бъде общо взето длъжен да даде на политическа сила, която дава формула за съставяне на кабинет. Това не е задължено да бъде Български възход, например. Аз, знаете ли, слушах днес и Десислава Атанасова от ГЕРБ и Кирил Петков от Продължаваме промяната, които бяха гости в предаването. И двамата говорят по такъв начин, че ми е ужасно трудно да си представя как дори с трети мандат на друга политическа сила, тия две партии и формации по-скоро биха седнали заедно да преговарят за правителство. Абсолютно сте прав. Абсолютно сте прав. Затова изразих скептицизма си още в началото на разговора, дори за възможност за съставяне на кабинет с третия мандат. И по-вероятният сценарий е в някъде в средата на месец март да отидем към предсрочни парламентарни избори. По простата причина, че вижте, най-общо има два варианта, които са се дискутирали от 2 октомври насам, които стоят като някакви хипотези за съставяне на кабинет. Единият вариант е да се ползва евроатлантическа платформа, да се подпише определен документ между ГЕРБ, Продължаваме промяната и Демократична България, да се излъчи някакво правителство, вероятно с ограничен хоризонт. Като първа хипотеза. Това се отхвърля напълно. От Продължаваме промяната и от Демократична България, разбира се. И втори вариант, който стои така наречената коалиция Рашидов, ако щете, хартиена коалиция, имам предвид ГЕРБ, БСП, Движението за права и свободи и вероятно Български възход. Дай Боже, каза Йордан Цонев онзи ден, като ги обвиниха, че са се събрали тези партии. Струва ми се, че и този вариант би трябвало да бъде отхвърлен. Ще ви кажа защо и двата варианта вероятно няма да се състоят. Защото цената, която трябва да се плати, политическата цена, която трябва да се плати във всеки един от тези два варианта, е изключително висока. Какво имам предвид? Ако Продължаваме промяната и Демократична България влязат в коалиция с ГЕРБ, просто на другия ден половината, ако не и повече, от електората на Продължаваме промяната просто си тръгва от тях. Това е много висока политическа цена. Участието във властта не е ли консолидиращ фактор за електората? Вижте, Продължаваме промяната в последната половин година най-вече, но вероятно, може би, ако трябва да сме съвсем честни, още от ареста на Борисов, Горанов и Арнаудова, се позиционира категорично като антигерб партия. Тоест, тяхното политическо съдържание в голямата си част е именно спойка. Това. Ние няма да позволим или не позволяваме и няма да позволим на ГЕРБ, Борисов, модела и прочее да се върнат отново на власт. И това в интерес на истината им докара един не съвсем лош резултат през октомври месец тази година, имам предвид на предсрочните парламентарни избори. И когато си общо взето оформил един политически облик и съдържание около това, че си срещу ГЕРБ, коалицията с ГЕРБ автоматично лишава огромна част от електората ти, мотив, някакъв мотив на електората ти да гласува за теб.
Защо казвам, че политическата цена е висока не само в вариант номер 1 за Продължаване промяната и Демократична България, но и в вариант номер 2 за ГЕРБ? По проста причина, че подобна хартия на коалиция или коалиция Рашидов там между четирите партии ще бъде непопулярна. Избирателите на ГЕРБ няма да бъдат, няма да срещнат кой знае каква симпатия в подобен акт. Подобна коалиция ще посрещне тежка социално-икономическа ситуация. Ама това важи това за всяко правителство. Разбира се, само че защо казвам, че цената ще е висока? Защото след като се формира това правителство, няколко месеца по-късно, в края на октомври 2023 година, ще се проведат избори за местна власт. И представете си, ГЕРБ е в коалиция с ДПС и с БСП, казвам, по-скоро това е една непопулярна коалиция, в сложна ситуация, в която се намират, като социално-икономическа ситуация има предвид. И просто това означава ГЕРБ да подари местния вод или голяма част от големите областни градове на Продължаване промяната и Демократична България. А местната власт е фундамента на всяка една партия, което общо взето гарантира нейното оцеляване в по-средносрочен план. По проста причина, че ресурса, там структури и ресурс на местно ниво са изключително важни. Да. Така като ви слушам, вероятността да се състави някакво компромисно правителство някъде след местните избори, до тогава ще си караме от предсрочни на предсрочни избори, така ли? Не, аз не правя прогнози или поне се старая да избягвам подобни жанрове, защото ситуацията, ако се проведе предсрочен парламентарен вод през март, ситуацията вече вероятно ще бъде различна. Самата политическа ситуация ще бъде различна. Какво имам предвид? Вече общественият натиск за съставяне на редовен кабинет ще бъде много по-силен от този, който има в момента. В този смисъл, самите червени линии, които в момента се поставят от партиите, вероятно ще поизбледнеят малко и електоратите на отделните партии няма да бъдат толкова критични към ръководство си, да не влизат в никакъв случай в коалиции с определени формации. Не казвам, че задължително това ще доведе до формиране на редовен кабинет с определена конфигурация и прочее. Просто казвам, че след още едни избори вече политическата ситуация ще се смени. Позволете ми само да направя, да дам и още един аргумент, който ми струва важен, в някакъв смисъл и дълбок, защо и Продължаваме промяната и ГЕРБ трудно намират диалог помежду си. Това, разбира се, има конюнктурни причини, и ареста на Борисов, и позиционирането на Продължаваме промяната и на ГЕРБ самите. Но вижте, в България, като че ли се оформи едно ново противопоставяне, което не бяхме свикнали на него, а именно на една по-консервативна политическа сила и една по-прогресивна. Нещо, което в България като че ли не бяхме свидетели в последните 20 години. Какво имам предвид? За Продължаваме промяната на последните избори гласуваха хора, които са по-скоро живеещи в столицата, с малко по-високи доходи, с малко по-високо образование, с по-прогресивни, ако щете, идеи. Докато за ГЕРБ гласуват хора по-млади, разбира се. Докато за ГЕРБ гласуват повече хора от средната възраст и по-възрастни, в по-малките градове, които са по-консервативни сами по себе си, и да искаме от тези хора незабавно, още на първите избори, в които се оформило някакъв тип такова противопоставяне, да се съюзят веднага, нали, би било трудно за тях и поради тази причина. Защото в България Продължаваме промяната започна вече ясно да се позиционира като нещо по-либерално, по-глобалистко, по-прогресивно, за което гласуват такива хора, докато ГЕРБ изглежда нещо по-локално, по-национално, по-консервативно. И в интересен свят аз смятам, че това е по-скоро оптимистичен прочит, защото това е форма на нормализация на нашия политически живот, защото припомнете само 90-те години и последните, ако щете, въобще първите 20 години от началото на промените, България, моите хора гласуваха за десницата, а възрастните хора гласуваха за левицата. Левицата е призвана да бъде по-прогресивната, която да обръща внимание на тези по-прогресивни идеи, които са характерни по-скоро за млади хора. И навсякъде в Западна Европа, в така наречените консолидирани демокрации, това е било така. Просто по-младите, тези от по-големите градове, гласуват за левите, за по-прогресивните, докато по-възрастните, по-малките градове, съответно за по-консервативните. Затова казвам, че има някаква форма на нормализация, и това е също дълбока причина за това
а като че ли тези две формации по-трудно да мелят брашно. Тук в една скоба да отворим, понеже вие заговорихте за левицата. Има ли място сега в политическия живот, господин Ганев, за ново ляво? Нещо, което се опитаха да дадат знак тази седмица от части от БСП, АБВ, Татяна Дончева, Майя Манолова, бивши представители на БСП се опитаха да се съберат заедно. Разбраха се, че ще се разберат по-нататък, но дадоха знак, че сядат заедно на една маса. Има ли място за такъв тип ляв проект, който не знам да отнеме от БСП и от Продължаваме промяната, ли вие ще кажете? Ако има някакво ново ляво в българския политически живот, по-прогресивно, ново прогресивно, то това със сигурност е много повече Продължаваме промяната, отколкото тази опит за реабилитация на част от кръгове в БСП. Всъщност, това не е ново ляво, за което се събраха бивши представители на левицата, а това е по-скоро опит за консолидация на старото ляво, което съвършено ясно вижда, че общо взето изпада от колелото на историята. И това е опит на тях да трансформират по някакъв начин това ляво, да спрат тези процеси, да се опитат най-малкото да се върнат отново в играта. Това е изключително трудно да се направи. Не казвам, че определена промяна в БСП няма да донесе и съответно по-добър резултат на избори, но при евентуални някакви процеси в БСП, които ще се случат, или ако се случат, да, това би могло да върне част от позициите на БСП. Но БСП през 2021 година изгуби нещо изключително важно, което трудно ми се струва, че може да върне някога. А това е, че БСП беше в продължение на тези 30 години, от 90-та до 2021, ако щете, беше завоювала един много важен статут. И това е статута на алтернативата. Аз не харесвам СДС, може да не харесвам и БСП много, обаче понеже много мразя СДС, не ми харесват как управляват, примерно там Иван Костов и прочее, гласувам за БСП. После не харесвам НДСВ, гласувам за БСП, пак не харесвам толкова БСП, не съм техен електорат, но само за да не е царя, гласувам за БСП. БСП в продължение на 10 години, докато Борисов управляваше, общо взето успяваше да опази този статут. Ние сме твърда алтернатива на ГЕРБ. Гласувайте за нас, за да не е Бойко Борисов на власт. И в интерес на истината, голяма част от хората, които искрено не харесваха Борисов и не харесваха неговото управление, гласуваха за БСП по проста причина, че ето... Нямаше за кой друг. Ние сега ще гласуваме за този, който е срещу Борисов. Ето този статут 2021 година БСП го загуби напълно, защото се видя, че друга партия, в началото Има такъв народ, после Продължаваме промяната, може да бъде реална алтернатива на тази формация, случая на ГЕРБ. Този статут БСП от позицията на 200 и няколко хиляди гласа трудно ще си го върне. Добре, благодаря ви, Димитър Ганев, политически анализатор от изследователски център Тренд. Така завършва днешното издание на Неделя 150. Негов редактор беше Мария Филева, звукорежисьор е Кремена Пръвчева, музикален редактор Татяна Иванова. Аз съм Явор Стаматов. Пожелавам ви приятен ден и ви призовавам да останете с обедния осведомителен бюлетин на Националното радио.